Стела Доковска. Русенката завършила тук училището по изкуствата и после надфис театрознание представя втората си книга днес в регионална библиотека Любен Каравелов. Добре дошла в нашето студио. От колко часа? Добре заварила в 5:30 тази вечер. 5:30. Не пропускайте да отидете, за да чуете какво включва една прекрасно оформена книга "Приказки от Псиландия". Стела, първата ти книга каква беше, която представихме преди време? 2010 година отново в Русенската библиотека представих 7-те пътеки на човека, която е доста по-различна от приказната втора книга, тъй като тя се занимава основно с женска психология и поставянето на човека в едни мета-ситуации, как ги решава той. Добре, кажи още нещо. Това с мета-ситуациите е хубаво като изречение, но все пак. Да, имам предвид, че много обичам да си играя в всички форми, тъй като аз имам и една пиеса, пиша песни, имам един късометражен филм, който имаше премиера в Солун миналата година, който съм сценарист, и до вечера ще бъде показан също в библиотеката. Във всички тези ситуации аз обичам да си играя с времето, да го сгъвам, разгъвам, да премествам персонажите, то не е точно на различни планети, но в различни ситуации, тъй като смятам, че пространство и време са много земни понятия. Изобщо държиш се като Воланд в Майстора и Маргарита. Да, нещо такова, абсолютно, тъй като вярвам, че реалността си я строим сами и вярвайки, че няма време и пространство, те наистина престават да присъстват в живота ни. Сега, това беше за тебе като автор. А какво ще получи читателя или читателката, защото е адресирана книгата все пак към по-нежната част от човечеството, която обаче доказано е по-силната? Какво ще получи една жена, когато прочете твоята книга? За 7-те пътеки на човека говорим първата, защото тя е адресирана основно към жените. Така. Нея почти мъже ни я прочетоха. Това е особеното, тъй като започва с текста "Мъжете не са". А вече втората книга "Приказки от Псиландия", тя е унисекс книга. Хора, мъже, можете да четете тази книга, така че до вечера 17:30 регионална библиотека Любен Каравелов, елате да си я вземете. И какво ще прочетат хората вътре? Ще прочетат всъщност коя е страната Псиландия, коя е антипсиландия, тъй като те са две доста различни страни. Ще се запознаят с предисторията на книгата, която се породи от заминаването на брат ми в чужбина, и изобщо приказния свят на Стела и на мечтите и любовта, който според мен за всеки е необходим, за да се чувства щастлив в живота си. Благодаря ти, желая ти успех. Благодаря.